Здравейте отново с въпроси, които ни изпращате, скъпи приятели. Христо Илиев се интересува от това, че има много сериозно развитие при автомобилите, при трансмисиите, двигателите и така нататък, но той пита дали има подобен тип развитие при каските на автомобилите след инцидента с Фелипе Маса през 2009 година. Да, има развитие при каските и материалите се подобряват и се променят в хода на всеки един шампионат. И от друга страна, специално след инцидента с Маса, беше въведена една допълнителна карбонова лента над визиора на каските, която не позволява визиора да се откачи и да се вдигне нагоре. Изобщо по никакъв начин да се прекъсне връзката на визиора, който е изключително сериозно брониран, в крайна сметка може да понесе много тежки удари. Откъсването на визиора от каската, което беше причината за инцидента с Маса, защото тази пружина, която излетя от барикел, всъщност влезе в отвора на каската, реално след като визиора се беше отстранил от покритието пред шлема. Така че сега има всяка една каска, това е изискване на правилата, има един допълнителен карбонов елемент със специални много финни допълнителни зъбчета, които не позволяват реално да се случи нещо подобно. Каските наистина се развиват. Сега последната новост, разбира се, е как да се интегрират тези камери, които видяхме на СПА, след това и на Монца, и по какъв начин ли, те да предават сигнала, как да не тежат, как да в същото време да не създават някаква евентуална опасност при удар, при някакъв друг тип инцидент, така че и там ще има развитие, но до година се смята, че подобни камери, 75 грама ще тежат всяка една камера, тя тежи в момента, ще бъдат интегрирани и ще има още едно развитие вече в една малко по-различна посока. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.